Добър вечер и със спортните новини. В Пловдив започна втори кръг от националния шампионат по офроуд. Екипажите Траян Траянов и Силян Маринков с Тойота и Йосиф Лагадов Пламен Николов също с Тойота водят битка за лидерската позиция в клас Ли Рейд след първите 2 дни на Трофи Пловдив. Броени километри преди края на днешния ден сред претендентите за победа беше тандема Орлин Алексиев Александър Стоянов с Мицубиши. Това е един от екипажите, който ще се подготвя за участие в следващото издание на Рали Дакар. Те обаче имаха сериозен проблем с двигателя на автомобила и изостанаха от челото. Другият ни бъдещ участник в Рали Дакар, Тодор Христов, също имаше проблеми с автомобила си. Около 60 екипажа стартираха в 3-дневния маратон, като освен тежките трасета с дължина около 250 км, пилотите трябваше да се борят и с температурите, които надхвърлиха 40 градуса. Още новини от деня ще намерите и в сайта Sport BTV BG. Сега останете с Емил Чолаков и прогнозата за времето. Екипажите на клуб 4x4 Adventure заеха челните места в крайното класиране на клас Рали Райд от втория кръг на националния шампионат по офроуд в Пловдив. Екипажа Лагадов Николов с Мицубиши успя драматично да завърши първи пред Траянов и Маринков с Тойота, а трети се класира тандемът Фиков Христов с Мерцедес. След сериозна повреда вчера Орлин Алексиев зае 5-та позиция, но продължава да е начело в класирането за шампионата. Алексиев заедно с Тодор Христов се подготвят за участие в Рали Дакар.